7 градуса е температурата в Шумен в момента, влажността на въздуха е 54%, а атмосферното налягане е 1000 хектопаскала, което е около средното за месеца и се движи равномерно. До края на деня ще остане облачно с кратки превалявания в следобедните часове. Ще духа силен вятър с пориви до 86 км в час. Максималната температура ще достигне само до 11 градуса.